Тоест, при добри възможности, какви амбиции може да ви настираш? Аз мога да кажа, че преди 7-8 години бях изгубил така мотивация, вследствие на това, което се случи, на разделението, което се случи. У мен се породи желанието да се докажа. Успях като начало да победя Божидар Самионов, който беше настоящия световен шампион към момента. Успях да спечеля в Дубай квалификациите King of the Table. И след 6 месеца бях забранени за там, въпреки че имах избоявана квота. И бях харчил вече пари за да отида до Дубай, да участвам в състезанието. Аз, както казах, аз мисля, че мога да участвам на ИСТОЕФ, говорим конкретно за там, както на 78, така и на 85. И за мен, колкото е по-силен опонента ми, толкова по-голямо е предизвикателство. Толкова по-голяма е моята мотивация. Така че аз нямам притеснение да играя с никой от настоящи шампиони. И Миндалгас, и Макаров. Нямам страх, така да го кажа. Дори Телятник. Дори Телятник, въпреки Телятник е доста опасен съперник, това, което виждам, но това не е един матч, така че аз съм готов да изляза и срещу него. Спекулират, че има някакви лични основания, лични отношения между тебе и Асен, които провокират, защото наистина няма логика да те възпира някой, който е безпристрастен към тебе и към Пламен и всички останали. На практика аз съм лицето, което е най-следено за участие някъде. Миналата година се опитах да участвам и на Over the Top в Австралия. Първоначално организаторите приеха много добре идеята и в последствие пак беше спусната забрана, както сега стана и с AMC, както и с East West. По-скоро той проблема не е между него и мен директно. Той на практика е точно такъв между БФКБ, не между УАФА, между БФКБ, Българска федерация канадска борба и нашата асоциация, която ние направихме, но ние с нищо не пречим на спорта. На практика мисля, че даже допринасяме, защото конкуренцията, както знаем, поражда шампиони в нашия спорт, а в бизнеса изгражда продукти и цени. Ние като конкуренция изграждаме шампиони. Конфликт имаше между Краси Костадинов и Асен преди години. Краси седя 4 години наказан. Сега конфликта, на практика аз съм лицето на конфликта пред света, но това не съм само аз, а ние на практика сме една организация с 15 клуба и има много състезатели, които ако имат възможност да се изявят, няма да съм само аз този, който може да вземе участие в професионалните турнири. И Павел Димитров може, и Стефан Ленгаров може, и сега и Велизар може, за които го познават. Това е един конфликт. Просто не виждам защо трябва една аматьорска организация да пречи на едни състезатели да се изявяват на професионалния подиум. Може да разясниш, че те възпират теб, но в случая може да не си ти, може да е някой друг. Кажи какви поражения може да има това нещо върху... То реално пораженията се виждат, нали? Разделен спорт, не може да видим всички силни участници на едно състезание, за да сравним реално кой е най-силния и други неща. На практика те се опитват да ме накарат да се откажа от БАВ,
да склоня глава и да се върна в БФКБ. Но аз при положение, че не искам да участвам на републиканските първенства, които се организират, не искам да участвам на европейските и на световните първенства, не виждам причина да го правя и да се връщам. За тях като цяло е голяма загуба, защото аз редица години съм подготвял първо лагери, които се организираха някога. Аз бях лицето, което трябваше да присъства на лагерите и да води един вид тренировките. После Локомотив 96 е клуба с най-много състезатели и с най-много медалисти през годините. Като почнеш от 91 година, че до сега имаме 6 или 7 световни шампиони от един такъв малък град. Никой друг град няма такива успехи. И те губят също като цяло от това нещо. Има хора, които искат да идват да тренират при нас. Виждат, че губят форма от това, че не могат да се подготвят с нас. Защото и сега смея да твърди, че нашата школа е най-добра в цялата страна. Тя, крайна сметка, ти се бори с хора, които имат претенции да са най-силни в категорията. С Алан Золоев, например, и го надви. Имаш планира матч с Макаров, който, за съжаление, не се състоя. Какво ти мнението, когато виждаш, че се поставя пояса на нечи кръст, без да се е срещнал с теб? Ако трябва да сме реалисти, в спорта всичко е възможно. Сега аз победих и Алан Зулоев, и Хаджимурат Зулоев, и Талтиев, и Шарков миналата година, и много тежки атлети. Но това не значи, че мога да спечеля титлата в East to West. Но нямам шанса да участвам, което е, нали, голямата загуба за мен. Формата е нещо моментно във всеки спорт. Не можеш да си винаги на топ ниво, но при положение, че имаш 2-3 турнира в годината, които можеш да участваш професионални, мисля, че аз някога можех да участвам и на 10 турнира в годината, но сега мисля, че на 3, на 4 турнира мога да участвам спокойно и да съм в добра форма. Тук преди 3 години играх с Тулиер в Америка, след на който успях да победя. Той сега ще има матч на следващото издание на East to West. След това и с Роби Ръсел също имах матч в Америка, който също успях да спечеля. С Вреш имах миналата година финал в Америка на World Series Farm Wrestling. И като сега това, че YouTube помага, хората могат да гледат тези матчове и мисля, че самите тя ги прициква да мога да вляза на световната сцена и да играя и с Алов, с Долоев. Крайна сметка мен не е страх да участвам на 85 кг, както играх в Русия, така че мога да играя 85 и с Самуша, и с настоящия шампион. Крайна сметка неуспеха не се доказа с неучастие, ами с участие евентуално тогава неуспех. При тебе просто има лишена възможност. Какво е решението там? Смяташ, че може обществото, обществеността, всем базата нещо да може да направи
с организация или с усилия? Ами, крайна сметка, един спорт се определя от популярността. Популярността се определя от това кои хора го гледа. И не би трябвало някакви на практика политически проблеми да слагат забрана и да не може, по тази причина да не може да участвам. Би трябвало, щом като аудиторията иска и аз няма претенции за лав състезанията, не виждам къде е проблема.